колко български камиони има, наистина. Това е на Scunthorpe база. Тук сме от дясната страна на Антверпен, като се гледа на картата. Имаме още 5-6 км до... като се раздели около връзното. То пред мен е белгиец, защо не всички изпревариха то предния камион. А тук поне има забрана за изпреварване, гледайте само почта. Ето тук има само яки коли, снимал съм го много пъти. Па си караме 70 км в час, направо наистина. То пред мен е белгиец, щом не трябва да изпреварва. Иначе те белгийците са... Ей, къв стар Opel, ама няма да се скива. А мацката махаше отвътре през прозорец. Чага. Пригответе се да продължите наляво след 3 км. Добре, Миленче, приготвил съм се отдавна. Гати, 16 градуса навън, топличко е. Аз съм пуснал парното. Ей, то тръгна да изпреварва. Тия приуси не знам колко горят и колко е рентабилно това. А, пред мен ли мината пак? След 1 км продължете наляво. Гляди какви коловози има в тази Белгия. А и тук много тежки товари се возят. Тук примерно 50 тона товар си го нямат за нищо.
Вчера вечерта в обратна посока минах, беше некъв ад. Изпрях я така под един мост в аварийното. Изгледах един или два филма ли изгледах. Стана никога времено щеска, ама поне се отпуши движението, защото като е тегаво, той сега ще стане такова, като гледам тия от тука спират. Днес е петък, 26-ти мисля, че е октомври. Чак в понеделник ми е разтоварването под Париж. И карам лекичко. Икономично. Средния разход ми е 30,7. Беше 31,7 като тръгнах от Дуисбург. Минал съм... В смисъл от последното зареждане са към 1700 км. Ти като съм такова като бързам, не мога да карам икономично. Сега се кефа, че изобщо не бързам. Дай газ, брато, дай газ. Движиме 75 км в час в момента. Ще оставя камерата да си конструирам една цигара и пак ще снимаме. Пригответе се да продължите наляво след 2,3 км. Срещното движението е спряло. Ние също намаляваме, тия спират отпред. Тъпо, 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 тъпо. Айде, спрехме и ние. Донс. А тия поне са дебилни, като им светна отгоре е 50 и те карат с 50. Чингета с цивилна кола. В смисъл тя не е цивилна, ми няма никакви надписи. Черна кола е, много странно. Ай, е спрел моторист.
Явно моториста нещо е сгафил. Тук в Белгия има страшно много такива. Без никакви надписи полицейски коли. Еха, Порше-то старото. О, готово. Това е класика, фактически. Няма старо Порше, както няма и старо Ферари или Ламборджини. Всеки един екземпляр, който е произведен, е ценен. Много мръза този Антверпен, ама няма как да се заобиколи. Всички пътища минават през Антверпен. А на всичко, по принцип Антверпен е пристанище бил. Когато е основан града, е заради пристанището. Не знам дали се вижда на навигацията, всичко е вода, кейлове, докове. Е, 220 во врат, много готин. Ако доживея до пенсия, но си взема една така караванка. Ама няма смисъл всъщност, това струва една турба пари. Ти за тия пари мога си взема жената и да ходиш по хотели. Абе, мина пред мене с този пасат, беше в десна лента, мина пред мене за спа. Ей, са стана 100 горе, беше 70, са отдеве, като го видях беше 70, са е 100. Тия са дебилни, колко пише, толкова карат. Thank you.
тук не идвам от Бруш. Не е истина. Леле, навлизане в Антверпен по отгорната страна. Ние вече го минахме. Минеш тунела в тази посока и вече движението... Чай да не чуя дявола, че аз като кажа нещо и... Нещо страшно. В такива ситуации то ни да караш, ни да спреш. А разхода отива жестоко. Всеко потегляне е направо бе така. Еха, гледайте какво вози то. 507 и 280. А не, 380 е сел. Много запазено, много лъскаво, такова кремаво. Карайте 45 км. Добре. Пускам гъста да мина то пред мене да влезе. Светка моя, той не дава газ. Дай газ да пич. Кажи поне мерси. Гле. Уби ми скоростта. Сега ако се окажа, ще кара с 85. Което не ми се вярва, защото най-вероятно е белгиец. Те карат 91-92. Леле, нещо страшно е в обратна посока. Антверпен трябва да се минава или много рано сутринта, 5-6 часа. Вчера вечерта аз минах 11 нека. 11, да. Беше нещо страшно. Страшно. Хем преди това е тук на 50 км спрях и направих пауза. Час и 3 минути точно седях. Имаше интернет убийствен. Много готин интернет. Ей как е нарисуван то отдав. Интересно, беше на един тотал бензиностанция и трябваше в формуляра за регистрация да си напиша телефона и там между другото как го изпратих, веднага ми изпратиха код и цяла нощ пристигаха SMS-и, въведете този код на еди коя си интернет страница. Аз там като го написах, штракнах и ме пусна. И си имаше интернет, супер. И бредо като седех на бензиностанцията, дойдоха 5-6 SMS. И аз ги трия, през нощта дойдоха сигурно 20 SMS. Как си спай, то пем. Гледам, моля въведете, аз ги изтрих май всичките. Тълка е Валтър. Да, всичките съм ги изтрил. И сутринта също пристигнаха няколко. Много странно. Обаче по интернета беше супер.
Леле, нещо страшно е. После като се качвам, ще мина през Брюксел. Има малко баилчета там около Брюксел, обаче... Тук напоследък, по принцип, винаги се е минало тегъл, в смисъл тегъл. Не е тегъл, караше се през Антверпен. Сега тук от една седмица става нещо. Народа ли изкофя тотално? И оня ден на Лил имаше жестоко задръстване. А тук на Антверпен последните няколко пъти, то посока, нали, в обратна на нашата, е там от среща, където идват тия, е такова задръстване, е много яко. Ай ти вече като се набиеш тука, няма вариант как го обиколиш. Иначе то по-хубаво да обиколиш 50-60 км, ама да си караш с постоянна скорост 90. Отколкото тук, първо губиш страшно много време и разхода отива. Какво ви приказвам? Много ви интересуват тия простоти. И така. А, бандата, това беше Антверпен. Слизаме към Париж. Живот и здраве. Са на Лил ще е нещо страшно. Оня ден какво беше? Мисли. Аз се надявам. А какво се надявам? Сега в момента е 2:30 след обед. Е, сега ще спе, бати готината къщичка, някакви коне гледат. Сега ще спра да направя пауза. Добре, бе, то шо не кара сега. С 85 кара и това е. А отзад има страшно много коли в огледалото. Не мога да видя дали няма някоя полицейска. А тук в Белгия си е перманентно забранено изпреварването на камиони сутринта от 6 часа вечерта до 7. След 19, то си го пише така от 6. Всъщност тук единствено в Белгия не пише, че е забранено, а пише, че е позволено да изпреварват камионите от 19 часа до 6 часа сутринта. Така са знаците в Белгия. Единствено в Белгия е така. Пеларска държавица. Това е някакво кралство ли е? Кралство. Въвежда тол система от 1 април 2016 година. До сега поне се караше с винетки. Беше ефтино, защото с 8 евро си караш цял ден. А иначе като въведат тол системата, сега това минаване през... Това ще ми е 100 евро. А иначе с 8 евро си минаваш. Аз много мраза да дам пари. Боли ме сърцето, като трябва да давам. Фикс 85 и това е. Не смея. Айде. Без това съм решил толкова курс да го направя икономично. Пускам гъста. Нека дръпнат напред. Ай са абсолютно без газ. 0 на 100 разход. Един обаче тръгна да изпреварва. Е, сега като ме настигне, ще мина пред него.
Стара Загора, СТ Влакача, Белгийско Рамарке, СТ. Тоест това кара бавничко, економично. Да, карахте с 85, сега карахте с 89, 88 някъде. Да, шефе. Шефе, я ви спривела и ви да си закачил друго на мърке. Що? Че им липсва някакво на мърке и им викат да проверим на най-да. Е, какво? Да ми казва, че ти ще го спереш да сгрешил. Как съм го сгрешил? Хро ВН 273. 273? Да. Обеден. Абсолютно и е за разтоварване. В Вигни 95450. 95450. Да. Окей. Okay. Айде. Okay. Как беше Хро ВН? Хро ВН 273. 273. Окей. Okay. Това е заявката, нали? Това е в заявката, да. Окей. Okay. Айде. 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 А, някакво ремарке им липсвало на Валтера. Заявката пише тоя номер, взел съм тоя номер. Тия си издирват ремаркето. Тук в Западна Европа по принцип и в Белгия, и в Германия, и в Франция само да има на кой да проведеш тока, ей, аз карам с 90, то мина с 95. Е така. В смисъл, аз го бях отключил, тоя моят камион вървеше до 120. Мислех да кача шофьор на него. И... пак го заключих на 90. Защото ако кача шофер и направи беля с 120, еха, какво е това? MG? Много готино.